Това е края на панера тук вече. Нали? Ще отида. Не. О. Ще направя клипа и ще го изпратим на Жана, защото него в интернет не е. Може би, ама не е негова такова. Децата се люляха, това бяха тия, дето връзка. Това много е красива тази спирка. А имате ли играчки? И мартенички. Какво правим? Здравейте. Разходка. Не може, трябва и разходка от време на време. Пенсионери. Как? Здрасти. Какво ти рече? Не знам нещо такова. Това е... Нърв ли? Не? Не знам какво. Какво? Каза да не снимаш. Нърв? Не, бъдша бъзи. Това нова бус. Взимаме бус, няма начин, не мога караме стока. Ей, така е. Така трябва да бъде. Пак не си трол. Не съм трол, не съм мърв, не го знам кой е. Обаче да знаеш, че ще го изпратя на тебе на лично. На ЛС. Добре, запомня да се гледаш, гледам денонощно. Искаш още повече си засажда. Мен не яд, когато се бръснем. Яд ме на този човек, който стои отсрещу. Аз не мога да се търпа ти и ще ме пращаш тук да се гледа в мене. Не, аз ще изпратя клипчетата да ги видиш. Защото явно, че ти няма да сетиш да си направиш. Какво правите вие? Май нищо. По разходки ходим. Не пречи. Не пречи. Идем на книжата. Бях има книжата, там музика. За приятели. За приятели. Да, не. Правилно ли е нагоре? Ще окача на врачански сайтове като реклама малко да бъде. Единия ден ходим на книжата, другия ден на чай. Време сега. Не, аз ходих на дели, няма само не и във вас.